През цялата изминала седмица Гърменско се веселеше и празнуваше. Кулминацията в програмата, посветена на празниците на общината, провеждащи се за 18-та поредна година, бе фестивала Да пеем и танцуваме заедно, в който се включиха групи от Гърция, Македония, Румъния и България. С какво тези програми сближават, сплотяват хората и народностите? Първо, сближаването на хората, различни селища, различни етности, различни възрасти. И изпълняме душа да по този начин. Повече приятели, повече мир, повече разбирателство. Тук сега виждаме румънци, виждаме гърци и даже и да се викат шопи, ние сме от Самоковско. Важно, като дойдат хора са весели, все е приятно и винаги фашаме се много познавство и много познавство. Като се срещнеме някой от по-далечен край, викаме, моят, това са наши приятели. Ей това. Ето това ни пълни душите и така и за това участваме. Празниците имат огромната сила да обединяват и да обединяват всички етноси, държави. Ние, децата на Рибново и аз като ръководител на училището в село Рибново, съм много щастлива, че нашите деца в Рибново успяха тази година за първа година да участваме в този международен форум, организиран от община Гърмен. Бяха изключително щастливи да се докоснат до културата на Гърция, на Македония и са заредени с положителна енергия и да съхраняват българското, да съхраняват традициите, защото без тях няма бъдеще. Парадното шествие на участниците във фестивала достави огромна радост на жители и гости на общината със своята красота и многообразие на народните носии. По традиция и тази година имаше много културни мероприятия с участието на деца от детските градини и училища, а самодейците към читалищата радваха жителите на селата от общината с богати музикални програми. Спортни турнири дадоха шанс на млади и стари да покажат своите умения в различни видове спорт, като футбол, шах, спортна стрелба. В село Дебрен в народните борби мереха сили силните мъже от целия район. Проведени бяха и много кулинарни изложби и благотворителни търгове.